Забавлявайте се с новите си дружки. Аз си тръгвам. Каза ли нещо? О, забрави за него. Сега ще си прекараме страхотно. Отлична идея, брато. Мисля, че е време за... Птичен парти! Като птица летя... Та си викам, оп, да ти попочка перушината. А тя да, защо не? Като птица летя... Хе, скъпа квоста! Как си? Годин клюн. Летя... Оф! Ей, тези птички са много проскубани! Бъркаш името ми, казах ти. Казвам се Рейвън. То само означава гарван. Стига вече! Оставете ме! Вижте, хора! Кук-кук! Като птица летя, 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 летя... Има паднали пера навсякъде. Да, сменяме си перушината. Това е. Това сандвич ще е цели? Да, може би. Какво стана? Те идват, не, о, не. Пак ли документален филм? Затваряй си човката!